Тодоров ден, наричан също Тодорица и Конски Великден, е църковен празник, празнуван в съботния ден от първата седмица на Великия пост. На този ден църквата възпоменава паметта на свети Теодор Чирон. По време на преследването на християните, император Юлиан Отстъпник продължавал да иска връщането на езичеството. Знаейки, че 40 дни преди Великден християните спазват строг пост, той решил да се подиграе с тях и да ги застави да ядат нечиста храна. Юлиан наредил на градоначалника на Константинопол да напръска тайно с кръв от животни с всички постни храни на пазара, така че християните, макар и без да знаят това, да се осквернят и да бъдат подиграни. Свети Теодор се явил на патриарх Евдоксий и му известил наредбата на Юлиан Отстъпник. Заръчал му също да предупреди християните да не взимат храна от пазара през тази седмица. Предупредени на време, християните по това време се хранили с варено жито. Юлиан разбрал, че планът му е разкрит и останал посрамен. Тодоров ден се отбеляза с тържествено почитане на коня и надбягване с коне – кушии. От тук и названието Конски Великден. Народното поверие гласи, че на този ден свети Теодор съблича своите 9 кожуха, яхва бял кон и отива при Бога, за да измоли лятото. При изгрев слънце мъжете сплитат опашките и гривите на конете, украсяват ги с маниста, с пискюли и цветя и ги отвеждат на водопой. Жените месят и раздават помежду си обредни хлябове, като дават от тях и на конете. Варят жито, което се благославя в църковния храм. После идва ред на атрактивното конно състезание – кушията. Победителя в нея се награждава. Конят получава обикновено юзда, а неговия стопанин – риза или кърпа. Спечелилият надбягването обикаля с коня си всички домове, за да честити празника. Навсякъде го посрещат радушно и поят коня му с вода. След кушиите, младите невести раздават из махалата малки хлебчета, наречени кончета. На трапезата се поставят постни ястия, защото са велики пости. На нея трябва да присъства жито. По стар български обичай се меси Тодоров хляб, върху който е поставена стилизирана фигура на подкова или конска глава. Тодоров ден е празник на младите невести, омъжили се през годината. И за това го наричат и булкина неделя. Според традицията до Тодоров ден те нямат право да месят или пекат хляб. Извършват се обреди за здраве и плодовитост на младите булки. На Тодоров ден имен ден празнуват Тодор, Тодорка, Теодор, Теодора, Тодор, Божидар, Божидара, Божана, Дарина.